Така, Люси, нека е тук, аз въведох в навигацията, той ми прати. Прати ми SMS. Гледай какъв сняг има горе по планините. Е, сега се катериш с камион там. Иначе с колата не има проблем. Качва се перфектно. Обаче с камиона веселба. Слагали знаци да не виждат такива картени като мене. Тук още по-малко не можаха ли да направят кръговото? Гумите минаха на милиметри от бордюра. Нека натам е, май. Ама. Също видим. Тук фабрика за изолация. Гъпи красотата. Този адрес, където ми го е дал Люси, е тук, ама защо не ми се върва? Защо не ми се върва тук да има индустриална зона? С индустриалните зони ги подушвам от километри. Ама тук нещо ми се вижда много такова. Това е някакъв комин, ама не. Това е стара фабрика за нещо си. Там има някакъв камион. Пригответе се да пресечете колелото след 300.
Вчера, между другото, какво рано видях интересно, такова миниатюрно е, така по-малко от тази количка. То си е французин. Жандармерия. Тук изобщо не вървам да има завод за изолация. Селото трябва да се казва Еучеил. Изобщо не видях табелка за такова село. Аха, е, това е селото Еучеил. Тук Еучеил. Обаче... Къде ще има тук завод за изолация? Ей, а ти какво кръгло са направили? Вижте как се минава през средата на кръглото с камиона. Оп, даже не завъртех и кормилото. Аха. Е, това е некъв... Его Трансбалкан, бе, его. Това е Люсия, не? Ха-ха-ха-ха! Не мога го познае. Пиди, Мишо, ети камионите, бе. Ай, бандата, много весело, аз оставам тук пауза, един час ще направя минимум.